Просто съм изключително доволна от това кафе. Ето го. Пак го показвам. Обе, Давидов. Файн арома. Не мога да покажа. Има три вида. Файн арома, рич арома и крема. Всичките ще ги изпопробвам. Ами докладваха, че в Kaufland ги има на промоция. Даже. Представете ли си? Даже ги има на промоция. И сега ще ви разкажа как ще бъде направено сутрешното ми кафе. Взимам 3 лъжички кафе. Значи аз пия така кафе. Първото ми кафе е най-силното кафе. Това. Или Якобс Монарх. Една чаша. След това, то винаги ми е, не че толкова не ми е достатъчно. Просто искам още, защото ми е вкусно. Като искам още, често ще си накъпах маста, значи много мраза да ми е капано. Слушай, къде се гледа. Много мраза да ми е накапано нещо по масата или някъде. И направо ви казвам, захарта ми е свършила. Не съм много ги случи. Кем за захар. Ето това ми е шкаф за захар и всякакви глупости. И смотанката, която ви казах от билата. Захарта ми е в контейнер, че с надпис чай. Но това да не ви заблуждава. Въпреки надписчето вътре има захар. Ай тази невероятна захарница. Тя е много готина бяла. Си я купих от Синеморец. Имаш така захарница. Каничка за мляко и едно такова за сметанка, едно такова като с чучурче. Не с чучурче, мисля, едно такова за малко, е така, с едно... Е така, с едно щипнатичко, за да се сипва сметанката и много бяха евтини, примерно това беше 3 лева, да кажем. И майка ми като почна, ти, луд ли си, сега сме дошли на море, от си на море, че мъкнеш някакви домашни потреби, като че ли в София няма такива работи, като почна, като... а то имаше и сини такива, аз много исках и бели и сини да се взема цялото комплект. И тя, бе ти, сега ще помъкнеш от тук, нямаше друга работа, но това сме тръгнали, сега това ще дърчи в колата, но това не знам, що и аз вече такава, чакам да надобно, че не сме дръгнали на море, изплъжните чанки, нали? И аз пък ще си напълна някаква лелка багажника с някакви работи на такива домашни потреби. И вече аз да се откажа. И тази обаче продавачката викам, вижте, аз не мога да ви гарантирам, че и в София има такива. Ние там не знам с къде ги внасяме. Дърбър, дърбър. И аз викам, майко, сега ще ме прецакаш. Сега ще ме прецакаш. Те тука са... Ох, ремава съм, сори. Те тука са близо до това. До морето, по кораби от всеки чужбини им докарват някакви интересни неща. Кой ще се занимава, къде си не може сега София да мъгне някакви канички. И както да е, тя майка ми се усети, че може да стане голям гав, примерно да не ми даде, ете, сметанката, не сме отворила на обаки. За лев 25 от билата, най-хубавата сметана света и едва лев 25 забележет. И майка ми се усети, че може да стане гав и примерно, как да злях сметана по тук. А че може да стане гаф и дойдем в София и да няма такива канички, после да и пиля цял живот на главата, че ме е лишила. И добре поправи да нали вземи си. И така, то там си взех това мигната каничка. И така, първо значи пия това кафе по-силното, после като ми се допия втори път кафе, защото то винаги ми е вкусно и вкусно, ми се допия втори път кафе, си правя крема на Nescafe. Чакайте малко да хвърля това в бакулка. Правя си крема на Nescafe. И след това вече, ако зор за мен е време за трети кафе, сега ще ви покажа. Тогава, значи това няма кафе маняк като мен. Значи втората ми чаша, крема на Nescafe. Третата ми чаша, Nescafe без кофеиново. Е, така пия с кафе. Най-силното. Якобс или Давидов, сега го тествам. След това втора чаша. Nescafe крема. Трета чаша. Nescafe без кофеино. Ей, това е положението. Ако искате. Така сме ние истинските кафе маняци. А не някои други несериозни хора, които само се правят на кафе маняци. А де-факто и де-юре изобщо не са такива. Тук имам цял шкаф само за кафе отреде.
само нещата за кафето се дадат в този шкаф. Смятайте колко много кафета има. И така, мали приятелчета, сега отивам да му доля студена вода, защото мога да пия горещо кафе. И сядам да правя на Лелеви Хатидже амулет за късмет. Поръча си жената, тя искаше и за любов. Викам, Лелю Хатидже, ти ми смука енергията. Аз имам 5 амулета за любов поръчани, сега и твоята любов, ако я сложим, за мен няма да остане. Молец, викам, дай ми малко време. И сега си е поръчала за енергийни против. Аз пък за против енергийни вампири трябва да им правя ритуал. Трябва да им направя амулета за късмет и на него ритуал. И колко ритуала за любов. Аз направо ще се изтуща. А в 3 часа съм на заболекар. Още днес имам да ходя до Боми Ауто да си купувам кола. Моля ви се, стискайте ми палци. До скоро включване.